от колегата пред мен. Добре, не ме забелязаха. Смяна. Съзнание, не, не. Ти оръжия правят много голям демидж. Смяна. Смяна. Не. А, така. И затова не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката. Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и днес отново ще играем играта Call of Duty Cold War Probe Hunt, или както аз му казвам, виртуална крайница. За хората, които не знаят каква е тази игра, играта е мултиплеер, както казах, играем на PlayStation 5, имаме 4 рунда по 3 минути и на всеки 30 секунди има по едно посвирване, за да може да се ориентираме долу-горе къде се крият хората. Обаче тези хора не са точно хора. Един път ние сме предмет, трябва да се слием с околността и трябва да се скрием от другите хора, които ни търсят. И един път ние сме човек и трябва да намерим предметите, които трябва да убием. Абе, за това не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. Добре, скъпи приятели, падна ми се любимият мап, а именно отново тази къща Raid. Това просто ми е мега уникален мап. Както виждате, в момента сме вазичка. Да видим. Ей, тук ще остава един клоник за заблуда. И аз ще се кача. Ей, тук ще застана. О, не, колега, бегай от тук. Бегай, Антака, бегай от тук. Бегай. Чакай. То нещо ще му предаде тук. Я, ей, тук да застана. Може пък, или... Ей, тук ще застана. Ще се надявам никой да не ме забележи, но... ще видим какво ще стане. Първото посвиране е след 17 секунди. Хубавото е, че имаме още две смени. Когато натисна копчето да стана друг предмет да се сменя, аз не знам какъв предмет ще ми се падне, всичко е на случайен принцип. Имаме и по една зашеметяваща граната на предмети, може да оставяме клонинг, както видяхте. По три клонинга може да оставим. Ето го това посвиране, за което ви говорех. Добре, чуват се някакви стъпки. О, някой идва насам. От колегата пред мен. Добре, не ме забелязаха. Смяна. Съзнание, не, не. Добре, дигнахме левел. Това е добре. О, не. О, не. Смяна. Бегай. Маля ти, оръжия правят много голям демидж. Добре, скъпи приятели, пренасяме се на един друг мап, който се казва Москва. Да, именно ние сме в Москва в момента. И сега да видим, този предмет е доста хубав и удобен, тъй като е радиатор и може да го сложим почти навсякъде. Да кажем. Ей, тук е един клонинг. Тук е втори клонинг. И ние, примерно, ще застанем, ей, тук така, като радиатор. Това ми е един от любимите предмети за този мап, защото понеже на всеки мап си има различни предмети. Така. 20 секунди до първото посвиране, разбира се, имаме право на още две смени. Както казах, когато натисна копчето за смяна, не знам какъв предмет ще ми се падне. Всичко е на случайен принцип. Ето го колегата ми... Не, колега, не е до мене! А, така. Ето видяхте той как се смени на друг предмет. 5 секунди до първото посвиране. Ако не ни забележа тук, разбира се, ще се сменя на друг предмет и ще изляза малко навънка, понеже там е доста по-забавно за мен и по-интересно. Един от нашите вече умря. Както казах, този мап е по-труден за търсачите, тъй като е, понеже е голям предмета и заради това е предмета е по-голям. Мапа е по-голям. И затова е по-трудно да си търсач, по-лесно е да се криеш. 10 секунди до следващото посвиране.
Аз мисля да се раздвижа малко. О, не, тук нищо не виждам. Ела си на мястото. А, така. Добре, не видя. Смяна. Не. А, така. Оп. Бегай нагоре. Добре, тук е опасно. Ето къж застана. Мали как се отървах, не знам, 20 секунди до следващото посилване. Нямам повече зашеметящи гранати, нямам повече смени. Което е ужасно. Един от нашите умря. 10 секунди до следващото посилване. О, не. Как му опи, бе? Добре, скъпи приятели, сега пак ние сме предмет в Москва. Я да видим. Къде да скрием? Това кошче ли е? Какво е нещо такова? Да, кошче е. Я е тук ще оставим. Е така, един клонинг, втори смяна. О, супер! Супер! Падна ни се радиаторче. Тук има. Я, чакай. Тук ако застана ще е прекалено. Очевадно. И тук не става. Не, трябва тук някъде в коридора. Бегай, бе, колега! Ай, тук заставам, че някой идва. Добре, не забеляза. Е, така, тук ще застана. Тук мисля, че е добре. Сега, заради тос тапанар. Заради колегата ни щяха да ни убият, защото само ме следва. Стои като лампата, ето. Като лампата стои, нали? Тук може никой да не забележи, освен ако не видят отстрани. Трябваше малко по-близо, ако успея да скокна. Не. Тук въгъл ще застана. Добре, не мога по-близо до стената, явно да застана. 15 секунди до следващото посвирване. Ще се надяваме тук никой да ни намери. Нямаме повече зашеметяващи гранати. Нямаме повече смени, имаме само един клонинг. И минута и 35 секунди до края на рунда. Ще се надявам да издържа. Woo!